Стефан Стаменов е един от многото хора във Враца, които се чувстват ощетени от количеството кубици вода, които са му начислени от общото потребление. Сметката за вода, която при цена обявена от 3 лева и 3 стотинки, се оказва, че е доста повече. Демек, в случая имаме едно разпределение на вода, която е от общия водомер и в случая, в нашия случай, он е едно вход Г, е 50 кубика, 50 кубически метра или 50 тона. Тази разлика е разпределена по тези хора, които си плащат редовно. Демек, който плаща най-много вода, който е потребил най-много вода, му се слага най-голям процент от тази вода, която излиза в повече. И презумпцията е, че водата липсва на база на това, че някой е крал от водата и че някой е байпасирал водомера си. По този начин водата на мене вече не ми става 3 лева кубика, става доста повече, 4,50 в случая. Голяма част от апартаментите във входа на Стефан са необитаеми и според мъжа са ощетени обитаемите. 20 апартамента са в нашия вход, които са на един общ водомер. От тях може би към 10 апартамента или 8 са необитаеми в случая. И тези 10 апартамента се получава една голяма разлика от 50 тона, които прави по много. И аз не мисля, че е справедливо да се плаща вода, която ние не сме изразходвали де-факто. Стефан Стаменов задава и конкретни въпроси към водоснабдителното дружество. Откъде се получава тази разлика и защо аз трябва да я плащам? Ето това е нещото, което искам да се промени. Водомерът ми е пломбиран от ВИК, законен, нов. Съкооператорите на Врачанина също са недоволни от начислените им кубици от общото потребление. И за мен също не е правилно. Къде на къде ние сме двама човека, даже сега съм сам, жената в болница и накрая она дойде и какви са тия 15 кубици. 5 кубика моя, 2500 от общ водомер. Наистина е за оплакване. Според хората, формулата за изчисление на този тип потребление трябва спешно да бъде променена. Не мога да кажа аз как е правилното, но наистина плащаме много за обща вода. Не мога да кажа точно как трябва да станат нещата. Какво точно отчита общият водомер и как се разпределя потреблението между съкооператорите, обясниха от ВИК Враца. Разликата, която остава или общото потребление между отчетите на индивидуалните водомери, служебно начислените кубици вода, загубите в сградната водопроводна инсталация, кражбите на вода в етажната собственост, се разпределят пропорционално на изразходваното количество вода, пропорционално на индивидуалната консумация на абоната. Или с други думи, колкото по-голямо е индивидуалното потребление на потребителя на ВИК услуги, толкова е по-голям и процента на разпределение на обща вода. И според ВИК специалистите, наредбата, определяща начина на разпределение на общото потребление, е грешна, затова е направен проект за изменението й. Това е нормативен акт, който ние не можем да го променим. Има проект за в бъдеще в етажната собственост при отчета на индивидуалните и общия водомер, тези абонати, които не подсигуряват достъп до индивидуалните си водомери, които водомерите са им не отговарят на закона за измерване. Тоест, метрологичен контрол е повече от 10 години, а срока е 10 години за извършване на такъв контрол. Тези, които са нарушили целостта на пломбите, манипулирали са си измервателните уреди, те да заплащат общата вода или общото потребление, а всички други изрядни потребители да нямат разпределение от общ водомер. Дали промяната на наредбата ще бъде осъществена, решава Комисията за енергийно и водно регулиране.